За или против солта е обсъждано от всеки диетолог и хранителен реформатор. Вегетарианците казват: не дейте. Хората, които ядат месо, казват: направете го. И двете групи може да са прави. Но как е възможно това? Обикновената неорганична готварска сол е химически съставена от натрий и хлор. Ние наричаме натрий и всички други минерали органични, когато те влизат в химични комбинации с въглеродни или протеинови съединения в живите клетки на растенията и животните. Картофите, мазнините и захарите в процеса на храносмилането образуват големи количества отровни киселини, алкалоиди и птомаини, които стават най-плодотворния източник на болести, когато не бъдат бързо и напълно елиминирани. Неутрализацията и елиминирането на тези хранителни отрови зависи до голяма степен от прекомерното количество от хранителните елементи, произвеждащи киселина, и само много малки количества от елиминиращия натрий. Плодовете и зеленчуците обаче са много богати на органичен натрий, както и на всички други положителни алкални минерални елементи. Имайки предвид това, ще видим как и вегетарианците и хората, които ядат месо, могат да бъдат прави в позицията си относно солта. Вегетарианецът, чиято ежедневна диета съдържа обилно количество неварени плодове и зеленчуци и само умерени количества протеини и нишестета, няма нужда и желание за неорганична готварска сол. Неговите нужди от натрий се задоволяват напълно по естествен начин от органичния натрий, съдържащ се в суровите храни. От друга страна, хората, чиято диета се състои предимно от месо, картофи, грах, боб, зърнени храни, хляб и сладкиши, кафе, чай и рафинирана захар, всички от които са лишени от киселинно свързващия натрий, трябва да приемат маса сол, за да компенсират дефицита на този елемент в храната си, поради което изпитват силно желание за неорганична готварска сол. Споменатите по-горе храни, както научихме, произвеждат големи количества отровни киселини и алкалоиди, и освен ако те не бъдат незабавно неутрализирани и елиминирани от солта, болестите и смъртта биха били неизбежните резултати. Тъй като описаната по-горе американска диета е с дефицит на органични соли на плодове и зеленчуци, неорганичната готварска сол, натриев хлорид, трябва да служи като лош заместител, но е много по-добре за системата да има неорганичен заместител, отколкото никакъв натрий. Фактът, че много хора са живели почти изцяло на меса или зърнени храни с готварска сол като подправка и са достигнали дълбока старост, показва, че организмът може да използва неорганичната сол като заместител на органичната. Научихме, че много елементи, макар и подходящи за тялото, когато се приемат в неорганична форма, оказват влияние на ириса, но трапезната сол, дори когато обичайно се приема в големи количества, не се вижда, което показва, че не можем да я класифицираме сред отровните храни. Тя е подходяща за системата, като естествено присъства в кръвта в органични комбинации, значителни количества. Подобно на пикочната киселина, кофеина, теина, алкохола и никотина, които също не се проявяват в ириса с различни признаци, тя става вредна за системата само когато се приема обичайно в големи количества. Вероятно готварската сол стои в по-тясна връзка с фитохимичния елемент на живота, отколкото други минерални вещества, които се появяват в ириса. Трапезната сол обаче трябва да се използва много умерено, дори и от хората, които ядат месо. Прекомерната й употреба лесно се превръща в навик. Елиминирането й силно дразни бъбреците и изтегля от кръвта големи количества серум. Това създава жажда, което налага пиенето на много вода, а това от своя страна разрежда кръвта и другите секрети на организма, причинявайки водниста дисемия на всички жизнено важни течности. Солта, давана на говеда и свине, създава необичайна жажда. Това причинява прекомерно пиене на вода и водниста дисемия, анемия. Воднистата кръв прави мазнини. Така солта се превръща в мазнина. Неорганичната сол, когато се абсорбира в големи количества, маринова тъканите, разрушава белтъчните съединения и предизвиква прекомерната им секреция в урината – албуминурия. Следователно,
Тя изяжда протоплазмата на клетките, отслабвайки тяхната устойчивост и разрушава нормалните им структури. Това се проявява ясно при скорбута, който се причинява от прекомерната употреба на солено месо и липсата на пресни зеленчуци, органични соли. Това заболяване, което се характеризира с гниене и кървене на венците, доказва, че природата ограничава замяната на неорганичната сол с органичната и категорично показва, че органичната е най-желаната форма. Веднага щом пациентите с скорбут бъдат поставени на диета с плодове и зеленчуци, разрушаването на тъканите, кървенето в резултат на това и други симптоми незабавно отслабват. Друга индикация, че неорганичният натриев хлорид не е благоприятен за системата, е показан от факта, че значителни количества от органичната сол, съдържаща се в плодовете и зеленчуците или в техните екстракти, не предизвикват жажда, докато сравнително малки количества от неорганичната готварска сол предизвикват дразнене на бъбреците, силна жажда, преумора, албуминурия и отслабване на клетъчната структура. Тези влияния несъмнено благоприятстват развитието на бъбречни заболявания. След като разгледахме доказателствата за и против употребата на сол, ще се опитаме да отговорим на въпроса: препоръчително ли е вегетарианците да използват сол? Когато диетата съдържа големи количества сурови плодове и зеленчуци, ще е необходима много малко или никаква сол. Добавянето на сол е разрешено към вегетарианските храни, които съдържат големи количества протеини, мазнини и нишестета, като яйца, масло, грах, боб, леща, картофи, зърнени храни, ориз и други. Зеленчуците от пета група, когато са правилно задушени в собствени сокове, така че нито една от техните минерални съставки да не се губи, не се нуждаят от допълнителни подправки. Собствените им соли са най-добрият аромат. В заключение, трябва да припомним, че плодовете и зеленчуците често не съдържат нормалните количества органични соли, тъй като в продължение на векове почвата, върху която растат, е била лишена от своите минерални съставки. Именно този дефицит на минерални елементи понижава устойчивостта на зеленчуците, зърнените храни и плодовете, затруднява тяхното развитие, причинява гниене и улеснява работата на разрушителните червеи, насекоми и микроби, както намалената устойчивост благоприятства развитието на микроби и бактерии в човешкото тяло. Азотните торове са осигурени в изобилие, но необходимостта от положителните минерални торове никога не е била обмисляна, докато Джулиас Хенсел, хранителният химик, не обърна внимание на факта. Следователно почвата и нейните продукти, както и хората, страдат от минерален глад. Американските изследователи заявяват, че в някои части на Африка в почвата и нейните продукти липсва натриев хлорид и че в тези участъци животните и хората страдат от солен глад, който се изразява по много любопитни начини. Следната изрезка от всекидневник представлява интерес в тази връзка. Регион на солен глад. Всички живи същества в този регион са луди по солта, точно както воловете на Киселвелт. Солта е най-добрата монета, която можете да вземете сред чибокве. Нямам предвид нашата бяла трапезна сол. Те отхвърлят това с презрение, мислейки, че е захар и нещо също толкова безполезно, но за грубата и мръсна заливна сол ще продадат почти всичко, а щипка от нея е по-голямо удоволствие за едно дете, отколкото би била цяла булчинска торта в Англия. Тествах го специално с пчелите, които се роят в тези гори и произвеждат по-голямата част от пчелния восък, който отива в Европа. За първи път забелязах любовта им към солта, когато един следобед осолих малко вода с напразната надежда да излекувам отровните рани по краката си. След половин час рояците пчели ме бяха изгонили от палатката. Бях ожилен 10 пъти и трябваше да чакам в гората до залез слънце, когато пчелите изчезнаха като по сигнал. Друг следобед ги тествах, като сложих купчина захар, хартия, намазана с кондензирано мляко и турбичка сол, плътно увити в катранена хартия един до друг на земята. Дадох им 20 минути и след това не открих нищо върху захарта. 5 мухи върху млякото и катранената хартия толкова пълно покрита с пчели,
че се припокриваха, както когато се роят. Сред Чибукуе жените изгарят бялата трева на прах от апотаж като заместител. И ако туземец приклекне пред вас, извади дълъг розов език и го погали с пръста си, ще знаете, че иска сол. Следователно, добавянето на малки количества готварска сол към вегетарианската диета не е за осъждане. Но употребата й трябва да бъде ограничена до масло, яйца и тези от готвените храни, които споменахме. Варварско е да убивате със сол и черен пипер деликатните вкусове на плодовете и зеленчуците. Но нашият приятел месоядният казва: трябва да добавя подправки или не усещам никакъв вкус. На което отговаряме: чудя се кога вкусовите рецептори на езика ти са се парализирали от сол, черен пипер, горчица, силни подправки, никотин и алкохол. Върнете се към естествената диета и вашите вкусови нерви скоро ще възвърнат нормалната си чувствителност. Тогава ще се наслаждавате на красивите вкусове на плодове и зеленчуци и нещата ще имат толкова добър вкус, колкото когато майка ги е направила. Когато обобщаваме и сравняваме нашите доказателства, стигаме до заключението, че тук, както и навсякъде другаде, не е добре да се изпада в крайности. Както обикновено, средният разумен начин е най-безопасният начин.